Единственото по-добро от френската любов е италианската паста, особено карбонара. Ето как и ти да се направиш така. Открадваш спагетите на комшии, като ги слагаш да врат в подсолена вода. Сега в една купа отделяш 2 жълтъка, слагаш черен пипер и настъргваш много пармезан, да е густо. След това изкарваш спагетите и гледай да не ги превариш. Грабваш един тиган и в него запърваш малко италиански бекон панчета, докато не стане златист. В същия тиган добавяш малко вода от паста да обере мазнината, след това я местиш при жълтъците и пармезана и бъркаш на водна баня, докато стане хубав гъст сос. Сега минаваш спагетите за една минута през тигана с малко вода, след това ги мяташ в соса и разбъркваш. И готово! Сега слагаш спагетите в една хубава чиния, поливаш със сосче, слагаш бекон отгоре, настъргваш здраво пармезан, ядеш и ревеш. Да ти е сладко. Рецептата е долу в описанието. И не забравяй да ме последваш за още такива страхотни рецепти.